Още водещи теми от деня. ДПС и ГЕРБ предлагат да се увеличи с 1264 гранични полицаи, охраната на беженските центрове и границата. Предложението идва на фона на напрежението и няколко сбивания с участието на мигранти в центъра на София. Според вносителите на промените, засилването на бройката на граничните полицаи ще гарантира сигурността и спокойствието, както и спазването на обществения ред. Междувременно днес се очаква министърът на вътрешните работи Калин Стоянов да се срещне с представители на ресторантьорите в София. Поводът е тяхно писмо, в което настояват за спешни мерки след случаите на сбивания с участието на мигранти в центъра на столицата. Според представителите на бизнеса, подобни инциденти пречат на имиджа на България като сигурна туристическа дестинация. Малко след призива им от СДВР засилиха полицейското присъствие в критичните райони на града. Експерти обаче смятат, че трите случая от последните дни не са свързани помежду си. И въпреки това препоръчват у нас да се затегнат мерките както в центровете за бежанци, така и в най-натоварените публични пространства. В момента изясняваме точно как е влезнало това лице вътре. Поискали сме обяснение от служителят, който е бил на смяна, но да ви кажа, че може да се допусне такава човешка грешка. Това, което може да се направи, е наистина да се прилага малко по-стриктно режимите в тези домове за бежанци. Самото присъствие на полиция на места, където има струфване на хора, може би е добре. Нали? В много държави имат и наречените невъоръжени полицаи, но с присъствието си те създават респект. През последните 10 години в София, независимо от това колко мигранти имаме, си има едни 2-3% от престъпленията, които се извършват от чужденци.